Десета глава. Момин трол се събуди и не знаеше къде се намира. Пещерата беше изпълнена със слаба светлина и миришеше на газ. Тогава той си спомни всичко и се изправи. Другите още спяха. Тролчето се добра до вратата. Повдигна бавно одялото и погледна навън. Червената светлина я нямаше. Небето не беше отсветено в никакъв цвят, а тишината беше пълна. Моминтрол изпълзя навън и седна на скалата. Вдигна изхвърлен от кометата метеорит и го огледа. Беше черен, ръбест и много тежък. Моминтрол погледна дългия плаж и празното море. Всичко беше еднакво безцветно и тихо. Моминтрол беше очаквал ужасяващи дупки в земята, някаква драматична промяна. Той не знаеше какво да мисли и се пооплаши. «Здравей!» каза с нос Момрик. Той беше излязал от пещерата, седна до Момин трол и запали лулата си. «Здрасти!» отговори тролчето. «Така ли трябва да изглежда след края на света? Само празнота навсякъде». «Краят на света не е настъпил», каза с нос Момрик. «Мисля, че кометата само ни докосна с опашката си. После продължи по пътя си в космоса». «Да не би да искаш да кажеш, че всичко си е тук?» попита Момин трол неуверено. Снос Момрик посочи с лулата. «Погледни натам», каза той, «морето». Беше се поразвиделяло и в далечината на хоризонта нещо се движеше, нещо живо. «Не виждаш ли? Морето се връща», каза Снос Момрик. Те седяха мълчаливо и чакаха, докато светлината на небето се засилваше. Утринното слънце изгря и изглеждаше точно както винаги. Морето настъпи към старите си брегове, ставаше все по-синьо и по-синьо с издигането на слънцето. Вълните се плъзнаха в обичайните си дълбини и позеленяха, когато се настаниха на дъното. Всички плуващи, виещи се и пълзящи животинки, които се бяха скрили в тинята, се стрелнаха радостно в прозрачната вода. Водораслите и белите водни лилии се надигнаха и започнаха да растат към слънцето. И над морето прелетя речна рибарка и изкряка, че вече е ново утро. «Морето се връща!» извика татко Момин. Всички се бяха събудили и излязоха заинтригувани от пещерата. Само Хемулът не беше учуден, че земята още съществува. Той изнесе албума си с марки на плажа, за да го подреди окончателно и сложи метеорити в ъглите за всеки случай. Останалите седнаха на скалата в дълга редица и обърнаха муцуни към слънцето. «Как се казва котето ти?» попита госпожица Снорк. «Това е тайна», каза Сниф. Котето лежеше в скута му, предеше и гледаше към слънцето. «Сега», каза Моминка, «сега мисля да вземем да изядем тортата у дома на верандата. Няма ли да си отидем вкъщи? Мислите ли, че гората, градината и къщата си стоят?» «Мисля, че всичко си стои», каза Момин трол. «Хайде да отидем и да проверим».